Хайде ви държи ги запали коли. Чакай да... Това е на пауза, бе. Бе, сега снимаш, бе. Сега ще Чакай малко. Сега ще заснемем един клип с Валю. Малко Браво! Стига достатъчно! Браво, това беше много страшна работа. Това е тест на чисто ново Peugeot 207 2008 година модел. Тестът ще излезе успешен. Стига достатъчно. Тестът ще излезе успешен на Валю Вангелът.